стигнахме до 11 глава от първото послание на Свети апостол Павел до Коринтяни. Бъдете мои подражатели, както съм и аз на Христа. Похвалявам ви, братя, че ме помните за всичко и държите преданията тъй, както съм ви ги предал. Искам да знаете още, че глава на всеки мъж е Христос, а на жената глава е мъжът, на Христа пък глава е Бог. Всеки мъж, който се моли или пророкува с покрита глава, засрама главата си. Всяка жена, която се моли или пророкува гологлава, засрамя главата си, защото все едно е като да е обръсната. Ако жена не иска да се покрива, нека се стриже. Ако пък е срамотно за жена да се стриже или бръсне, нека се покрива. И тъй мъжът не бива да си покрива главата, защото е образ и слава Божия, а жената е слава на мъжа. Защото не мъжът е от жената, а жената от мъжа. И не мъжът е създаден за жената, а жената за мъжа. Затова жената трябва да има на главата си знак на мъжова власт над нея, заради ангелите. Но все пак нито мъж без жена, нито жена без мъж бива в Господ. Защото както жената е от мъжа, тъй и мъжът е чрез жената, а всичко от Бога. Разсъдете сами в себе си, прилично ли е жена да се моли Богу гологла. Нали и самата природа ни учи, че е безчестие за мъж, ако си остава коса. Но ако жена си остава коса, то е чест за нея, понеже косата е дадена вместо, преведено е покривало, но аз ще ви прочета какво означава тая дума и после ще продължим. Думата на гръцки е перивалеон. Перивалеон и означава дреха, наметка, мантия, плащ, вуал, було, облекло, нещо, което покрива или защищава, покривка, дреха, одежда, дрехи, от ночно. Официална тържествена дреха и роба. Употребена е същата дума в Откровение 6.11. И всеки му от тях се дадоха бели дрехи. 7.9. Облечени бели дрехи. 7.11. Облекоха дрехите, опраха дрехите си. Лука 15.22. Изнесете най-хубавата премяна. Тук премяна е употребена за блудния син, когато се връща при баща си. Евреите 1.12. Ще ги свиеш като на метало. Тук преведено на метал. Евреите 1.11. Ще обехтеят като дреха. Йоанна 21.7. А Симон Петър препаса дрехата си. Същата дума. Но е преведена тук покривал. Така са го превели. Така, продължаваме ние, нали, натам. Нали самата природа ви учи, че е безчестие за мъж да си остава коса, но ако жена си остава коса, то е чест за нея, понеже косата е дадена вместо покривало, дреха, облекло, официална дреха. Обаче, ако някой иска да се препира, ние нямаме такъв обичай, нито църквата Божия. А по това, което ще говоря, няма да ви похвалявам, понеже не за по-добре се събирате, а за по-лошо. Защото първо чувам, че когато се събирате в църква, се явявали разцепление помежду ви, което до не иди вярвам. Па и трябва да има помежду ви разногласие, за да изпъкнат достойните между вас. Но тъй, както се събирате заедно, това не значи, че ядете Господната вечеря. Защото всеки бърза да изяда преди другите своята вечеря. Тъй, че един оставя гладен, а друг се опива. Нямате ли къщи, за да ядете и пиете, или презирате църквата Божия и засрамете у нея, които са немотни? Какво да ви кажа?
Да ви похваля ли за това? Не, похвалявам. Аз приех от Господа това, що ви предадоха, именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предадан, взе хляб и поблагодари, преломи и каза, вземете ящи, това е моето тяло, за вас преломявано, това правете за мой спомен. Взе и чашата, също и чашата подир вечера и каза, тая чаша е новия завет на моята кръв, това правете колчен пиете за мой спомен. Защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде тоя хляб или пие чашата Господня недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чаша. Защото, който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни и болни, а и умират доста. Защото ако бихте изпитвали сами себе си, нямаше да бъдете съдени. А бидейки така съдени, от Господа се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно със света. Затова, братя мои, кога се събирате на вечера, чакайте се един други. Ако пък някой е гладен, нека яде вкъщи, за да се не събирате за осъждане, а останалото ще нареда като дойда. Нека се молим. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти за тая вечер, че ни събрана вечерна молитва. Молим Те, погледни милостиво над нас, смили се над нас, Господи, помилвай ни. Исус е Сине Давидов, всички сме дошли с някакви нужди, някакви проблеми и затова Те молиме за тия хора, за които ще се молиме. Бъди милостив, Господи, за всеки един от нас, чуй молитвите ни, чуй нашите немощни молитви и с сила Божия изпълни желанието на сърцата ни, но въпреки всичко ние ще кажем, нека бъде Твоята върховна воля. Господи, благослови ни! Помилвай ни с нас и в нас остани. Амин. Така, брат Димчо, дай твоя превод. Почитал ли сме? И жена, ако остава да й растат косите големи, то е не и слава, защото косите те бидоха дадени не и вместо облекло. Ето го един превод. Место облекло. Напомнете го. Обаче, този превод е на Новия Завет на нашия Господ Исус Христос, Неофит Трилски. И на времето, понеже гърците са искали тук да погърчат българския народ, а Вселенския патриарх е бил грък, е заповядал този превод да се унищожи. Но той не се е унищожил. Българите са го оставили. И ето, да чуете, нали, вместо облекло. И ето тия имена, извади ги от гръцките названия на тая дума, пак ги повтарям, за да ги периболамон или периволеон, волеон, като вал, дреха, наметка, мантия, плащ, воал, було, облекло, нещо, което покрива или защищава. Покривка, дрехи, одежди, официално тържествена дреха, роба. Това означава тая дума. И точно тая дума тук, место
покривало, вместо дреха, вместо официална дреха, и то най-официална. Но нема да спориме кой както иска това да прави. Но този проблем е важен, защото аз знам, че няма да чуе Господ молитвите на ония сестри, които казват няма да се покрие. Защото тя иска да бъде нейната воля. И само ви разказвам някои неща, които аз съм ги чул. Моята племенница Румяна, и казвам, като се молиш, покрие главата си. Нямам такива убеждения. 90% от жените нямат убеждения, ама твоето убеждение трябва да се покрива с Божието убеждение. Коленичи вечерта да се моли и вижда една покривка над главата й. И от тогава Румяна си покрива главата. Отива само куп, имаше една Румяна, даваха и се много видения, ама точни видения, по една, по две думи, но на място. И към това са пророчески видения и за това, когато пророкуваш, покрия си главата. Нямам такова убеждение, същите приказки. Прибира се вкъщи, коленичи да се моли и застават двама мъже, един от дясно, и казват покрий главата си. Нямам такова убеждение. Един ми предлага една такава парче плат, бежев плат, а други казва, сега в България има двама мъже, които говорят точно истината. Вие разбирате ли какво става? България има само двама мъже, които говорят точно истината. Други угаждат, едни на партията, други на правителство, други на там на комитети, други на дирекции. И има два мъже, които говорят точно тук по Евангелие. Когато двамата млъкнат, над България ще дойде изтребител. И всички жени, които ги завари изтребителна, че се молят с непокрити глави, ще бъдат изтребени. И тогава тя взима този плат и си завива главата, цялата глава. Обаче той отбива главата и казва, не лицето. Покриването на лицето означава смърт, само главата. И след това и те изчезват, нали, тия два мъже. Изчезват и на другия ден тя вече е с покривка на главата. Аз отивам, тя си вързала тук, чак само цялата се вързала. Какво бе, Руми? Ами вика така. И като дойдох и тук сестрите, към махи това парцал от главата, сега Петър Велич ще ни накажа всички да си покриваме главите. Няма да ви накарам, бе, това не е моя, аз не съм стражар. Няма да ви карам да си покривате главите. Ама тук пише да си покривате главите. Един ден пътувам във влака, качвам се на бутонец. Впрочем, аз пътувах във влака и се качи на бутонец една жена. Извади си от чантата Библията, извади си кърпата, покри си главата и почна да чете. И аз отидах при нея и казвам, слава на Бога. И тя вика, слава на Бога. Викам, направи ми впечатление, убедена ли сте, че трябва да си покривате главата? Аз бех убедена, че не трябва да си покривам главата. Но Господ ми говори и каза, ако искаш да чуя молитвата ти, голо глава, не искам да ми се явяваш пред мен. Не искам да ми се явя. И от тогава, вика, не слушам никого. Има и други примери, които некъде бе ги събирал. Нали? Господ говори на един, на двама, на трима, на пет души. Сега, срещаме една жена на един пастир, много добри приятели сме с това пастир, и казва, брат Петре, победа. Каква победа бе? Успяхме. Какво успях? Свалихме покривалата на главите, от главите в 50-ния съюз. Е, браво бе, вие сте извършили голямо деяние сте. Свалихте покривалата от главите на... Защото това... Нещо обаче, това е много страшно, когато пропадваме други неща, без да си даваме сметка, че за всяка дума ще отговаряме. Имаше един пастир,
който казваше, че покривалата на жените било ориенталщина и се отнасяло само за Ориента. Само за Ориента. Когато си премина този човек, Бог ми даде един сън, че той стои в небето пред един хор от жени и женски хор, облечени в дълги бели дрехи с някакви шевици, тук червено, зелено, розово, най-различни, и стоят и пеят. Всички с бели кърпи на небето и пеят. И ангелите му казват, пей. И той, не може да пее. И изведнъж стана, едно толкова джудже. Какво се изпълни? Който наруши една от най-малките заповеди на Бога, небето ще се нарече малък. Който наруши една от най-малките заповеди и така научи човеците, ще бъде малък. Ще влезне на небето, но ще бъде джудже там. А тая заповед, предполагам, че е най-малката и най-лесната за жените. Също той е и мъжа да си свали шапката. За съжаление, евреите и мюсулманите, когато влизат в джамията или в храма, си слагат шапки. Евреите слагат едни такива кръгли отгоре, забелезали сте по филмите сигурно, защото Мойсей си слагал покривало. Обаче в Библията пише, че когато Мойсей влизаше в скинията, сваляше покривало. Какво означава това? Когато влизаш в църквата, сваляш покривало. Сваляш покривало. Нали? Това се изпълнява от всички, почти всички мъже. Един ден плезна един офицер в Бех, в Александър Невски, плезна един офицер с шапката и под мишка с една жена, так, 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 излезнаха, влезнаха в средата там и отиде един младеж и му каза: другарю майор, намирате се в Божия храм, ако обичате, свалете си шапката. Той каза: аз съм войнен и няма да си сваля шапката. Свалете си шапката или напуснете. Един младеж му говори и той обратно, кръгом и сина. Какво впечатление направи това? Лошо впечатление. Лошо впечатление. Аз съм бил по много държави, където сме имали среща с най-различни. Идват официални лица да ни питат за машините, за какви машини. Щом влезне, дойде до мене, германецът си сваля шапката. Шведа си сваля шапката. Когато говори с мен, сваля си шапката. Записано е, че когато Нютон чуел думата Бог, веднага си сваля шапката. Щом чуе Бог и си сваля шапка. Това е белег на уважение. Ти се смиряваш. Не може да отидеш при президента и с капата горе и господин президент. Ти свали шапката. Белег на уважение или на неуважение. Така че това, което е писано тук, трябва да го изпълняваме, ако искаме Господ да ни чуе. Това, ако не може да изпълни, как ще изпълним другите заповеди? Ама ние вярваме, няма нужда, изпълнението няма, няма да се спасяваме чрез дела. Няма да се спасяваме, но Исус го казва. Който изпълни една най-маничка заповед и така научи човеците, велик ще се нарече в Небеското царство. В какво се състои силата на християни? В изпълнение на Христовите заповеди. В изпълнението. Апостол Яков какво казва? Не говорителите и не слушателите, а изпълнителите на Божието Слово ще не следат Небесното царство. Изпълнители. И много хора не го, апостол Яков, въобще не го цитира, въобще не го считат. Даже Мартин Лютер на някои библии го е служил накрая, а пък лютерани има сега, които въобще са го изсвърлили от Библията, апостол Яков. Защото противоречал на доктрината за спасението, понеже спасението става само чрез вяра, а не чрез дела. Обаче апостол Яков пише,
Вяра без дела е мъртва. Вяра без дела е мъртва. Спасяваш се чрез вяра и не вършиш никакви дела и си караш какво си знаеш. И такава вяра естествено ще бъде мъртва. Глава на жената е мъжа. Глава на мъжа е Господ. И тук много жени се стараят да изместят Господ и да се качат на главите на мъжете си. Те искат да бъдат глави на мъжете си, ама не може, защото Господ е глава на мъжа. Не може. И в такива домове е бъркотия. Там, където жената е на главата на мъжа, там е бъркотия. За съжаление и мъжете са виновни, защото дезертират. За да не имат разправи с жените си, нали, Пламен, че извина, че го цитирам, ама той се моли и вика, разбрах, че трябва да стана глух, ням и какъв беше? Глух, ням. А? Да, за да има мир. Ама не може, ти дезертираш. Дезертираш. И това е духа на Изавел. Това е духа на Изавел, а не тая Изавел, она Изавел. Това е духа на Изавел, който иска първо да се качи на главата на мъжа и после да се качи на главата на пастира. И сега има нови такива реформирани православни църкви и сега са пръснали по интернет. Благодаря, че ми ги пращат и на мене, нали, да ги прегледам. И тук искам да кажа това, което ми се откри тая нож за тая реформирана църква. Отивам там, където съм живял в Подуни и срещам един, той е починал, един християнин от Конгрешанската църква, за който Господ ми е откри, че е информатор. И всяка неделя от Конгрешанската църква ходи на пазара в доброволния отряд и там докладва кой е на църква, нов, ако има нов, нова душа, какво е говорено, кой какво е се обадил, кой е питал и така нататък. И аз му казах и той каза, че това не е вярно. Но аз отидох в неделя на църква и когато стана 12, без 10, без 5, той стана и тръгна. И аз му дигнах ръка и му казах. 12 часа трябва да е точно в доброволния клуб. Този човек почина. Имах сън за него, че е вързан с краката нагоре и го бият. Бият ли? Така биеха един мой началник. И аз се опитвам да ги да се застъпа, но тия биячите казват, стой настрани. Не се застъпа и за тия. И сега сънувам, той е човек, но не разбирам, че той е починал. Вземал една свещ и отида на богослужение. И плезнаха вътре и всички облечени в православни одежди с такива, нали, раса. И се чува вътре, че пеят. Пеят православни такива песнопения, православната църква. След малко обаче оттам започнаха да излизат, но без тия раса, съвсем цивилни и така като излизат и се смеят, и се крекат, и се бутат, момчета, момичета, закачат се и аз в съня попитах, Господи, какви са тия? И отговора беше една дума. Артисти. Артисти. И това се лансира сега голяма реформа в православната църква. И тая реформа е да не се кръщават деца, да не се почита Мария. Така пише там, дали са ми една Мария. Коя е тая Мария? Мария от Горна Баня. Коя е Мария? Толкова е страшно да питат света Дева Мария. Ами, защо те тронират?
Кой детронира светиите? Свети, свети Кирил и Методи. И след това какво стана? Константин Кирил, философ и брат му Методи. Свети цар Борис стана Борис. А кой е то Борис? Дали? Всичко се детронира. След това ги върнаха. Кои беха тия, които ги детронираха? Ами атеистите. Атеисти. Аз от Господ Исус Христос чух тия думи, запомнете. Никому няма да позволя да безчести името на майка. Никому. И тук има свидетел, брат Димчо, имаше един колега и ние, аз му отидах на гости и той говори нещо и той му каза, ще ти удари Господ. Внимай, какво говори. Ало. На амвона съм. Не е редно, когато съм на амвона, да ми звъниш. Еми, извинявам, ама съобразявайки се. Аз съм си виновен, че не го изключи. Знаете ли какво стана с този човек? Ми умря. Умря. Понеже с нощи имаше, всеки понеделник има БГ история и се събрали да говорят по адрес на Ванга. Професори, доценти, не знам какви, специалисти. И там един преподавател от Богословския, един човечец, той майче някакъв преподавател, доцент, не му дава думата. От тук, от там, величаете до небесата. Нема да ви говоря какви глупости говорят. И трябва, тя е пророчица, велик пророк и така нататък. Той каза само едно изречение, че тя е медиум. Какво значи медиум? Такъв, който говори с умрелите. Пише ли го в Второзаконие, 10 глава, 18 стих? Да се не намира такъв, или беше 18 глава, почва от 10 стих, който говори с умрелите. Защото такъв, който говори с умрелите, е гносен пред Господ. Това ви казвам. Другото, което аз съм чул от устата на Господ Исус Христос на сън, запомнете го, между мен и Ванга, няма нищо общо. Това са две съвсем противоположни неща. Съвсем противоположни неща. На атеистите, на комунистите и на антихристите Ванга не им пречи. Но аз им преча. Това са думи, които съм ги чул достатъчно. Но аз им преча. Защо им пречи? Защото им говори истината. И тая истина ги боде. И тая истина ги боде. Затова внимавайте да не се подхлъзнете. Тая агитация, специална агитация да се узакони, да се светица. Не е светица, тя си е просто мъртва въпрошателка. Това е истина. Това ви казвам, за да знаете. Но тук да се спрем по-натам, продължава. Апостоли казват, че между вас има разцепление, пък и допускам да има разцепление, за да се открие кои са в истината. И се допуска да има разцепление. Кои са в истината? Кои са в истината? Които държат на това слово, а не го изопачават. Сега, тая нова църква, дето се е появила реформирана, цитира един стих от Писанието. Исус Христос казва на апостолите: идете по целия свят и проповядвате Евангелието на всяка твар и кръщавайте ги в името на Отца, Сина и Светия Дух, като ги учите да пазят всичко, каквото съм ви говорил. И по-надолу пише, ето тук
Господ говори, че децата не бива да се кръщават и не бива да учат вероучение. Е, защо бе? Защо? Там пише всички. Какво значи всички? Няма нужда от вероучение. Няма нужда. Кой го е писал? Кой го е направил, кой е направил тази реформа? Ами антихристи, артисти. Добре ги наречи. Артисти. Това са. И това ще бъде сега и ще идват нови, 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 които ще дойдат сега между нас и ще има ръцепление. Едни ще кажат. Новите реформатори ние трябва да ги приемем. А другите ще кажат, няма да ги приемем, ще караме както си е по Евангелие. Ще дойдат реформатори и ще кажат, вътре в църквата трябва да се танцува. Няма да се танцува. Ето го ръцепление. Това е ръцепление. Вътре в църквата трябва да има такива разни дрънкала тук, които да дрънкат рок и рап музика. Няма да има рок и рап музика. Няма да има. Ето го ръцепление. И всеки от нас ще трябва да застане на... Не може да лавираме, не може. Или на едната страна, или на другата страна. Всеки от нас трябва да се определи какво приема и какво отвърля. Ама ние по този начин ще спасиме младежите. Ще ги спасите друг път. Виждате какво става с младежите. Налитат да бият учителките. Ето на мене учител ми казва, по телефона ми говори, вика, брат Петре, 24 души е в моя клас. Само 10 влизат в клас. Другите изобщо не иска да ги, и като се обада на баща, на майка, той идва да се бие с мен. Изобщо не иска да влизат в клас. Това е на времето дедо Никола беше казал на един полковник. Армия без дисциплина и народ без вяра са буклук. Натам върви всичко. Натам върви. И сега, ние се молиме да няма катастрофи по пътищата. Обаче Господ ми отговори, ще има катастрофи, ще има много смъртни случаи по път. Защото те не се каят. И вчера две, един след друг, две катастрофи в Пловдив, двама на место, момичето на 17 години, момчето на 20. Оп, още двама, там трима, един е оцелел, ама и той е път. Защо става така? Защото не вярват, защото тръгват без Бога, защото преди да настъпи педала не се помоли, Господи, опази ме. Дори да стане катастрофа, като се помоли Бог, че го опази. Защото не искат да вярват. И така нека да знаем за какви разцепления става. След това ще поговорим и за тия книги. Сега, маса хора са против това, което ние говорим, очистете домовете си. Очистете домовете си. Виждам на сън от небето слиза човек. Слиза и ми показва някакви такива предмети нещо и казва. Масонските символи са прокълнати. Християни, които държат масонски символи в домовете си, са под проклятие. И утре, като стане земетресение, като стане наводнение, казва, ама чакаме ние какво? Ами какво? Защото вътре тия масонски символи стоят в домовете. Магьоснически символи, магьоснически книги в домовете. И затова сега искам Димчо да ми даде тия Свети Йоан Кронштадтски. Поразсъждавайте, не искам да ви натрапам тия негови мнения. Да. Ще прочетем дали е прав той, дали не е прав. Дали аз съм ги чел, това е моят живот в Христа Исус. Нали, дали говори истината? О, колко старателно дяволът и светът засява плевелите си в Христовата нива, която е църквата Божия.
Вместо Словото Божие усърдно се сее светско слово, суетно слово. Вместо храмове светът е изобретил свой си храмове. Храмове на светската суета. Театри, циркове, клубове. Вместо свети икони, които светолюбците не приемат, в света съществуват рисувани фотографски портрети, илюстрации и разни други картини. Вместо Бога и светиите в света почитат до обожаване своите знаменитости. Литератори, актьори, певци, художници, ползващи се с обществено доверие, с уважение до степен на Бога, на благоговение, горките християни. Съвсем отпаднаха от Христа. Вместо към духовното облекло в света насочват цялото си внимание към тленни дрехи, към модни рокли и разни изискани накити, отличаващи се с блясъка и високата цена. Къде е сега домашното четене на боговдъхновения псалтир, внушаваш толкова голяма вяра в Бога, такова крепко упование на Бога при изкупление, при болести, беди, скърби и такова пламенно и такава пламенна любов към Бога? Къде е четеното на боговдъхновените псалми, което бе любимото четиво на предците ни, не само в простолюдието, но и на болярите и на князете? Няма го. Затова в мнозина няма вяра. Християнската надежда и любов към Бога и ближния, а има безверие, отчаяние, омраза. Няма пламенна молитва, няма чистота на нравите, няма дух на съкрушение за греховете и умиление, няма правда, мир и радост в Святия Дух. Повечето християни са проникнати от духа на света, от духа на вестниците, на списанията и общо на светските писатели, които сами на свой ред са проникнати от езически, а не от християнски дух. На отричането на боговдъхновеността на свещеното писание и превъзнасене на самите себе си до гордия си и надменен разум от дух на житейска суета. Ето ги, това са книгите, за които ние говорим. Още малко. Не се увлича и по мелодичните звуци на инструмент или глас, а по въздействието им върху душата или на думите. Узнай какъв е духът им. Ако звуците навяват в душата ти тихи, целомъдрени, светли чувства, слушай ги и храни с тях душата си. А ако чрез тях душата си се вливат страсти, престани да ги слушаш. И свърли и тялото, и духа на музиката. Е това, за което говорим. Човек го е писал миналия век. И много други неща. И ние трябва да видим към кои ще застанем. Какво представляват тия, понеже официално пастирите казват. Класическата литература да се чете. Коя е класическата литература? Намерих една книга там дома, Тартюф. Тартюф, Панчо, ти си учил сигурно по френски, а? Тартюф. Доколкото си спомням от некога, Тартюф беше един комичен некъв духовник, лицемер, който се прави на духовник, па закача жените и нещо такова. Е, това ли ще научат децата? Това ли ще ги научат? Айде, той е класик. Нали?
На Волтер, мисля. Не, Молиер. На Молиер. И други такива. Но работата е в това, че моите брата и сестри, които са напълнили библиотеките, изобщо не ме да ги четат. И аз ги питам, това ще го четеш ли сега? Сега Тартюф ще го четеш ли? Не, няма да го. Еми това ще чете, еми няма да. И защо ти е тук? Да се покажеш, като дойдат някои по-така образовани, че много голема библиотека имаш. И много книги си натрупал. И аз съм го правил. На всеки аванс и на всяка заплата идваха книжари в завода и всички купувахме книги. Купуваме книги и тъпчеме там. Тъпчеме. А какво пише в тия книги? Отклонение от истината. И с нощи като гледах тия професори, тия доценти, жал ми стана за тия душички. Ама те са загубени. Те са загубени. Опитват се да докажат, че на Ван Гъг мозъка бил като някакъв компютър и не знам какво си. Обаче онзи човек им казва, абе хора, човека има дух, душа и тяло. Тялото е физика. Физиката не може да предвижда. Физиката не може да предсказва. Предсказва духа, но кой дух? И затова в Библията има два вида пророци. Едните са господни пророци, а другите са лъжепророци. Обаче, не, ние не сме съгласни. Те не са съгласни, господа професори. Не са съгласни. Това е феномен. Това е феномен. А то е толкова ясно, какъв феномен е. Един дявол е водил. Един дявол, когато я питат, какво ще кажеш за Бог? Ами Бог е нещо безформено, някакво кълбо, нещо. И сега искало Тодор Живков, искала, нали, да й разреши да отиде да види прабаба си, която се била преродила в Париж. Какво значи? Значи верва в преражда. Какво е това учение? И тия професори се събрали 10 души и на това човече не му дават думата. Извикаха ме един ден. И мен в една телевизия, BTV беше, да говорим нещо за... Също беше за Ванга. И аз казвам, в Библията 18-та, не, за Библията няма да говориш. Викаме, е, чао тогава. Вие си говорете за вашите книги. Ма не, за Библията не. Моето мнение е такова. Довиждане. Това е положение. Жал ми е за този народ, жал ми е за тия сестри и братя, жал ми е за тия мои сънародници, които си пълнат главите. Ето Йоан Кръстарски казва, псалом, вечерно време, нашите деди и баби са чели псалтира. Чели са, аз като малко детенце ходех му една, на един мой приятел Богдан, майка му и баба Параскева ни отваряше Библията и ни четеше от притчите. Четени от притчите, ние сме зинали и слушаме. Това се четеше от притчите, от псалмите, от Евангелията. Това се чете, а не се четат тия боклуци. Кой с кого се развел, кой с кого се трепал и така нататък. Но всеки от нас трябва да си избере къде да застане. Защото идва времето, когато Бог ще отлъчи козите от овците. Кои са козите? Които имат своя воля. Които имат и над, който искат да го наложат и на църквите, и да нарушат Божия ред и да създадат свой ред. И сега тия, нали, реформираните православни, можело и жените да служат. Нема проблеми, и цитират там един стих, нема вече женски и мъжки пол. Нема, ама има. И такива, аз съм се разправил с такива жени и викам, не, ти мъж ли си? Не, аз съм жена, нали нема разлика? Нали нема разлика?
И тук въпросът за Господната трапеза. Да ядеме ли, да се изпреварваме ли, да се бутаме ли, когато това в евангелските църкви има ред. Влезте в католическата църква, там пък да видите какъв е редът. Там свещеника стои до амвона и първият ред минава и всеки си взима и си сяда. Минава втория ред, взима и си сяда. И така всичко друго наклоне и се моли. Един по един. Обаче да ми простат моите братия православни, като излезне с чашата и около него е така като овци. Ботът се ще го съборят, ще го съборят. Ама не се ботайте, бе. Всеки иска да мине напред. Ето го. Е, това е било някога и това е сега и така. Напред. И се обади някоя жена и казва, пуснете мъжете са по-първи от жените, те да минат. Но кой? Те си се бутат хората и бързат. И така, немате ли къщи да се наядете, да не сте гладни? Ами по този начин се получава като че ли унижаване на чашата, унижаване на Господната трапеза. И по-надолу обяснява апостола, че той от Господа е приел. Не го е научил човеци, от Господа е приел това, че когато е бил предаден, е установил новия завет. Ето кой е установил новия завет. И сега слушам един клип, там са ви пратили. Новия завет започва от Деяния на апостоли. От тогава ли започва новия? От Деяния на апостоли. И един ден ме извикаха трима пастири в канцеларията там на една църква и казват, ви сега, брат Петър, ние много те обичаме. Искаме да ти обясним някои работи. Виденията, сънищата и откровенията са за Стария Завет. Към така ли? Викам, майката на Исус има видение. Ангел Гавриил идва и казва, радвай се благодатно, намерила си благоволение пред Бог. Ето ще зачеш и ще родиш син, да го наречеш името и с името Исус. Стария Завет. Йосиф, сънува сън, не бой се да вземеш жена си Мария. Йосиф, сънува сън, ангел Господен му говори на сън, вземи детето и бяга в Египет. А чакай, вика, това е, вика, Стария Завет. Новия Завет започва, вика, от кръщението със святия, от 50-ница. От 50-ница. Добре, айде минаваме към 50-ница. Апостол Павел вижда един македонец, който му казва, ела да ни помогнеш. Апостол Павел вижда една плащаница и чува, Петре, заколи и аз. Никога, Господи, нищо нечисто не е близло в устата. Корнили, 9-я час вижда ангел Господен, който му казва, Корнилие, твоите молитви и твоите милостини възлезоха за спомен пред Бога. Апостол Йоан вижда цялото откровение и го записва. Добре, ето това е новия завет. Нали казвате, че нема видение откровение? Ама ти вика, за апостол ли се мислиш, бе? Ти за къв се мислиш? Викам, не съм никъл, бе. Аз съм един обикновен прост мирянин, прост християнин. Но аз ви питам вас, господа пастири, виденията, откровенията и дарбите за Стария Завет ли са? Абе, ти ли ще не учиш нас? Бе? Ще ти забраним да идваш тук на църква. Кракът ти няма да стъпи тук повече. Добре, напишете на табелата вход за християни забране и няма да влизам. Обаче, като излизах оттам, Господ ми проговори и каза, излез от тук. И аз излезам. И този, който ми каза, кракът ти няма да стъпи повече тук, получи инсулт, инфаркт ли, и повече не стъпи. Повече не стъпи. Много хора си въобразяват, църквата е техна. Нали? Той е, нали, храм е техен.
Тоа е на пастира или тоа е на владиката или тоа е... А не си дават сметка, че това е Божи дом и че Бог пребивава тука. И тия реформатори също казват, цитира там един стих от Библията, апостол Павел говори в Деяния на апостолите в Атина и казва, Бог не обитава в храмове, създадени от човешки ръце и така нататък. И храмовете вече трябва да ги отпърлиме и така нататък. Обаче тия реформатори са забрали думите на Исус. Всичко се освещава в храма от оня, който го обитава. Кой го обитава? Бог. Всичко се освещава в храма от оня, който го обитава. Реформатори. Цитира, взимат един стих и правят реформи. А другите стихове къде са? И по-надолу апостола ни предупреждава да внимаваме, нали, знаете го, този пасаж, това е моето тяло за вас преломяване, това правете за мой спомен. Също взе и чашата подир вечера и каза, тая чаша е новия завет в моята кръв. Ето кой каза за новия завет. Исус установи новия завет. Това правете, колче пиете за мой спомен. И сега, ето ги пак разцепленят. Едни казват, че това не е кръв и това не е тяло Христово. Това е хляб. И тия реформаторите пишат там. Може да се направи безквасен, но може и сквасен. Не може сквасен. Трябва да бъде безквасен. Защото така е писано. Така трябва. Може да се направи с гроздов сок, може и с вино. Не може. Трябва да си съгласиш каквото е писано, това е. Това е. Не може. Утре ще кажете, може и с оранжада, може и с кока-кола. Нали ще дойдат и такива учители? Може. Ама не може. Има неща, които не може да се правят. Трябва да се правят такива, каквито са. Това е моето тяло. И като казват, че това не е неговото тяло, тия учители правят Исус лъжец. И утре ще питат, оле ле, защо сме болни и какво стана с нас? Ами защото правите Исус лъжец. Защото правите Исус лъжец. И за това да изпитва човек себе си и тогава да яде, понеже не може да не се прави разлика между Господната чаша и бесовската чаша. Когато проповядваме еретически учения, отклонения, и тук къде намерихме тия Библии? В Симеон. Библия на еховистите, Библия на мормони. Ма какво прави тук такава Библия, бе Симеон? Ами отде да знам? Ама как откъде да знаеш? Когато взимате Библията, вижте че е издание, какво е, мормон, то си пише там, отдолу пише, губисти, стражева кула или, и така нататък. Тие хора не признават, че Исус е Син Божий. Те го признават за пророк, но не и за Син Божий. А апостол Йоан пише, това е Слово Божие. Който няма сина, няма и отца. Няма отца. Който няма сина, няма отца. Това е положението. Нека ме чуят и еховисти, и мюсулмани, и юдеи, които нямат сина, нямат и отца. Ама не, Бог е много милостив. Знам, че е много милостив, но и огън, който пояжда. И ние трябва да стоиме на тая твърда основа, на основата на Господ Исус Христос и да не се колебаеме и да не се церемониме. Не може да ходиме при врачки, гледачки, да, при медиуми и после да отидеме да пиеме от чашата. Ето казвам ви, от опит, сестра Мария Илева се казваше жената, парализира се. Защо, Господи?
Защото с нощта е ходила на спиритичен сеанс и сутринта е участвала в Господна трапеза. Не може да ходиш на спиритичен сеанс. То може да отидеш, ама след това идва шамара и питаш, защо Господи? Еми ето отговора тук, затова мнозина от вас са болни, а и мнозина починали. Точно по тая причина, понеже не правят разлика между свято и несвято. Охо, уния на Булина Ливада правят разлика между свято и несвято. Е, изказали се там в Конгрешанската църква. Уния на Булина правят разлика между свято и несвято. А те не правят хората, какво да ги правят? А ние да правим ли разлика? Ми ще правиме. Ще пиеме от Господната чаша, но от бесовската не искаме ни да чуеме за нея. Ни да чуеме, ни да пиеме, ни да се занимаваме. И ето тук също за дисциплината. Когато се събирате, изчаквайте се едни и други. Бе. Изчаквайте се, дайте път на другите. Бе. Не бързайте, не се бутайте напред. Но това е времето, когато беше Луканов, покойният Луканов, министър-председател, имаше огромни опашки. Такива опашки за кисело мляко. Един ден ми се дояде и на мен кисело мляко и казаха 5 часа се редат и към Ален отиде ясно се нареда, се взема 2 кисело. И но като се редахме, все имаше такива хитреци, които минават отпред. Може да питам нещо и се нареди. Може да питам. И аз се моля ми към Господи да ги изобличавам ли? Не. Те са натрупали много грехове и бързат да натрупат още, да стигнат до мярката на осъждение. Не ги изобличава. Какво е това? Незачитане на другите. Той трябва да мине напред. И после почва да пищи. Оле, какво стана? Ами стана тия хора, дето ги заобикаляш. Какво е това? Не ги изобличава. Сега ще се молиме. Аз съм написал тук тия бележки, които ми ги давате, след това ги записвам тук в този списък. Ако имате нещо да кажете по тия въпроси, по покривките, по това, което говори апостола, дали да покрият жените главите си, дали мъжете да стоят с шапки. Борислав от Ботонец за духовно освобождение. Божурка, майката на Симеонка с болен ляв крак. Нора за съвършено изцерение. Йордан от Пещера за изцерение. Кристина, Розали и Васил. Кристина, Емилия, Николай, Теменушка, Николай, Марта и Емилия, дъщеря е в Англия и сега се е разболяла. Сега Марта си вярва, брат Петре, ако ни благословиш, Бог ще ни цари. Благослови ни бе и аз казвам, Господи, благослови стра Марта, благослови Емилия, благослови Николай. Обаче ако те си живеят как си искат. И казвам, а белата на църква, бе, две спирки са тук, се качите на 72 ни беше там и ще дойдат три спирки. Нямат време, не могат. Да се молиме за Стоян и Венетка, които са в много тежко състояние. Да се молиме за Даниела, оперирана от черен дроб, но много тежко приема хемодиализът. Тя е снаха на Христо Кулич. За Петя, Теменушка, Георги, Павел и Ралица. Немай. Антуанета. Не, това е Антуанет в Германия.
да се молиме за нова работа и да му освободат квартирата. За Николай на сестра Цветанка. Той е започнал мисля, че GSM-а си го е заложил в заложна къща. И мала 50 лева да си купи наркотици. И ще почне и да краде. За Цветелина имаше някакви обриви, някакви сърбежи по тялото. За Радослав паднал е от втори етаж с 12 операции. 7 мм камък в бъбри. За Снежанка лекарите не могат да установят диагноза. Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир и Даниела. Димитър в Чикаго. Методи и дъщерите му в САЩ. Валерий в Германия. Никола и семейството в Чехия и за Божието дело в Чехия. Антоанета, покаяни, освобождени и царени. Лео в Германия, диабет и болно сърце. Сестра Мери за изцеление. Здравка, бъбрици, жлъчка, стомах, опорно-двигателния апарат, Здравка от Божурище. Сестра Пенка, оперирана от тумор в главата. Сестра Анелия, освобождаване от демонични атаки. Юлия за спасение на дома. Йоанка, 15 годишно момиче, оперирано от тумор в главата. Сандра, 11 годишно, оперирана от тумор и изрезан един яйчник. Грета, Максим, Йосиф, Делма и Хилда. Елма, Александър, Димка, Авигел или Авигела и Силав от Израел. Мартин, Цветозар и Кристиян. Господ да ги върне в кошарата си. Йонка, Русица и Ангел. Валерий за работа и квартира. Славка, рак на дебелото черво. Калинка и целение на дух, душа и тело от много болести. Амин. Казвайте вие, ако някой иска да прослави Бога или да предложи, да се молиме. Христрат. Искам да се помолиме, понеже идвам от Абсолюта. Аз ти казах, като минах там, за една сестра, която е на болнично легло, казах ти, че съм така, като съм мислила, защо този проблем е страда, и от устата ми излезе къде и задуми в парламантия или в парламантия ли беше. Два пъти това се повтори. И сега ходих при нея и казах, и тя се сети. Най-напред ти кажа, не съм аз там, така и така, обаче по-тика. Сетих се, че там некато момиче, на ръката е срещнало на някаква спирка и е гледала на ръцете. Гледала на хиромантия. Да, сети се за това и се покая. Така доста се моли и каза, че голяма сила е дошла. И аз се обещах, че след това тя предложи. Ми пожела да направи това, че ще се помолим за нея. Тя от ръцете и треперата, тази болест, това как се вика? Паркинсон, да. Не може ли да дойде? Не може, тя е налегло. Налегло е сигурно. Е, и трябва да я посетиме, ако е съгласна. Съгласна е, винаги е съгласна. Къде? Тя е по-румънското. До румънското посещение. Ма няма значение къде ще да е, ако е съгласна. Какво да й кажа? Ако е съгласна да я посетим, да се молиме, да поговориме, да се отрече и да се молиме. Тя иска. Еми, ако е съгласна, ще ни заведеш. Добре. Добре. Стайко, казвай. За Васил да се молим. Васил, за учител. Откакто почнал, много по-често почнал да вредя. Докато при мен,
Да. И изобщо чувствам, че тези дюкови действат. Да преднем точно обратно. Аз предполагам, че той, ако не си позволяваше да взема безплодно дете, както православните, такова смисъл такъв, че дали е подготов, готов или не, много-много не се замислят и не правят това, което пише, да изпитва човек себе си и тогава да пристъпи, защото нали пише и мнозина са глобана и починали. И аз мисля, че заради това, че той е, беше много смел и просто си позволяваше да вземе без да изпитва себе си и да е подготвен, може би за това има наказание от Бога. Това е моя мисъл, дали е така, не знам. Не знаем, Стайко, но един чай за един човек може да помага, на другия да вреди. Той е индивидуално. И да го смени, да вземе друг чай да пие. Не може. Защото тия си рекламират. Нали, той чай лекува всички болести. Лекува друг път. И много чайове също не трябва да се пият, защото тия се тровиме с тия. Нали, некой чай, който ти е или от време на време да се пие чай, може, нали? Ама чайове, които се знаят, липа, овеща, шипка, някакъв жълт кантарион и нещо друго, което народа го знае. А такива модерни чайове може да се получи обратен резултат. Имайте предвид, че тия чайове ги правят понекога окултисти, които с махалото питат какви неща да сложат. И познават много работи, обаче като сложат повече отколко трябва, вместо лечение става отравяне. Ще се молим за него Господ ми да смени този чай сега, като види, че не му върви. Не му е добре да го смени, да пие нещо друго. Еми, нема го, отдавна не е идвал. Има значение и това. Ами, като уредина през 15 минути, как да бъде? Еми, ще бега до туалетото. Ей, Куличев излиза по време на службите два пъти. А той като дойде, нема да... Бог ще му помогне да не тича до туалет. Но ще се молиме за него. Васил, Господ да го изцели. Може да има нещо, камък във бъбрика, може да има нещо, песък. Господ да го докосне. Лошото е, че като съм прибег до лекар, веднага предлагам операция, без да са загрижени да бъде действително излекуван човек. Амин. Ами... Не можем... Не можем да учиме хората нито да се оперират, нито да не се оперират. Това си решава сам всеки за себе си. Не им дайте такъв акъл, защото утре ще кажат, ти си виновен. Всеки решава сам. Ето, Козурка е, се е подписала и казала, не искам да ме оперират. Моя баща дойдоха дома някакъв доктор, професор Костадинов и каза, трябва да те оперирам. Той вика, не съм съгласен. Не съм съгласен, ама ако не се оперираш, ще умреш. Когато умра. И да ме оперирате, пак ще умра. И когато баща ми си отиде, не той, а лекуващия лекар на поликлиниката ми каза, ако баща ти беше оперирал, ще да живее един месец. А понеже не се оперира, затова живя 4 месеца. Ама ми го казва след. А Господ го изцели баща ми, но непослушание. И затова Господ казва, че толкова голем грях е непослушание. Като магиосничество. Нали, Господ ми говори на сън и ми каза, никакво лекарство да не се дава на баща ти. Той е изцелен.
Но каквото и лекарство да му дадат, това ще коства живота му. Дадоха му аналген хинин и той си замина. Ама как може? Ми може от аналген хинин, после ми обясни една лекарка, понеже 3 месеца не е ял, ципата на панкреаса е изтънела, аналген хинина е много силно лекарство, спукала се ципата, излела се та отрова в стомаха му и той е фактически е отровен и така с това отравен. Ама той си го реши, баща ми каза, няма да се оперира. Не мога да кажа. Не, непременно се оперира. И сега внучката на Божурка ми се обажда, говори на баба ми, говори на баба ми да се съгласи да отиде в болница да я оперират. Не, не мога да говоря. Мога такива неща, не ме карайте и вие не се съгласете. Не е наша работа. Всеки човек сам решава. Друг, има ли да се моли? Кажи, брат, тук. Корекция на какво? Какво да се направи в България? Има опасност от война. Корекция на границите. Корекция на границите. На границите. Ама ви сега, да се молиме, защото тия рави или додиема, едно време е имало велико преселение на народите. И са се преселявали от едно место на друго. Обаче сега това велико преселение, ако тръгне от Китай и Индия, не знам тук какво ще стане. Ако те тръгнат 1-2 милиарда, докъде ще я докараме? Ами всичко контролира Господ. А ние се молим, Господи, опази границите на България, опази небето на България, опази ни Господ. Той ще ни опази. Сега с нощи казаха, да се молим, руснаците ще ни опазат. Ако Господ не ни опази, ни руснаци, ни германци, ни американци. Ако Господ реши да ни предаде в ръцете на врага, какви американци, какви руснаци и на кого да уповаваме? На Господ ще уповаваме. Независимо, че сме малка държавица. От друга страна трябва да сме, нали, да не злобееме нито към руснаци, нито към американци, а да се опитваме да живеем в мир с всички човеци. Добре, да се изправим да се молим. А, кажи си, сръце. Аз сънувах сън, който се казва. За кой? Сънувах сън. Да. За който се казва за голямо бедствие на българското крайбрежие на Черно море. Бедствие на Черно море. Да се молиме Господ да се смили над България. Добре, друг некой, съна кой е сънувал, видение ако има, и да се изправи. Господи Исусе, Ти си казал на Твоя народ, на Твоя народ, на нашия народ, на всички човеци по лицето на земята, да се покаяме, защото ще дойде време да отговаряме за делата си, за думите си, за поведението си и ще дойде време, когато ще отлъчиш козите от овците. Помогни ни да се смиряваме и да не бъдеме като козите, упорити, които с устата си говорят да бъде волята ти, а с делата си искат да бъде техната воля. Ние съжаляваме за всичко, което сме съгрешили с думи, мисли, дела, поведение през живота си. Молиме Те, Отче Святи и праведни, погледни на нас през жертвата на Твоя Син. Молиме Те, приеми ни такива, каквито сме, очистени в кръвта на Исус. Господи, помилвай ни. Ти си нашия първосвещеник и нашия ходатай в небето.
Молиме Ти, застъпи се пред Твоя небесен Отец за тие болни, които сега аз ще ги прочета отново. Смили се за Борислав, Господи, който е обладан от зли духове в Бутонец и вилнее там в Бутонец, и дай път за освобождаването. Смили се за Божурка и цари левия крак, Господи. Пръстите на крака някои са почерняли вече. Ние Ти благодарим за подобрението, че той спадна, отука спадна, но Те молиме за пълно освобождение и царене. Молиме Те за сестра Нора за съвършено и царене. Молиме Те за брат Йордан от Пещера, върни го от смърт в живот. Молиме Те за Кристина на сестра Розалия, укроти духа й и развържи от това нечестив дух, а Васил му подари покаяние. Аз разбирам, че Ти искаш Васил и Розалия да се спасат, и тогава ще и цариш Кристина, защото знам, че чудесата не носят вяра, а вярата върши чудеса. Молиме Те за Кристина и Емилия, за Николай и Теменушки, за това друго нещастно семейство. Смени се за тия деца и отвори път за изцерение и разруши магиите, които са извършени върху тях. Господи, молиме Те за Николай, за сестра Марта и Емилия. Емилия в Англия е болна, настинала е, не знаеме какво е, но ние Те молиме и нея да изцериш и помилваш, защото за Тебе няма значение разстоянието. Ти си Бог отблизо и си Бог и отдалече. Молиме Те за Стоян и Венетка. Ето, раната на Стоян е завеняла. Развържи Венетка и освободи езика, и за да може да си общуват, те са мъж и жена. Молиме Те за Даниела, Господи. Не знаеме защо, откъде е дошъл този дух на рак и е поразил тази жена. Ние Те молиме, ако има наследствена обремененост, да покриеш с Твоята кръв и да дадеш път към тази сестра, да поговориме, да се молиме за наследствена обремененост, за да бъде очистена и церена. Смени се за брат Георги, Теменушка, Петя, Павел и Ралица. Молиме Те за Антуанет в Германия. Господи, промисли за нова работа и тази жена да освободи квартирата му с нейния син. Господи, молиме Те за Николай. Изобличи го, той вече е вързан, окован е във веригите на наркотиците. Заложил си GSM-а. Господи, утре ще почне да краде. Молиме Те, Боже, развържи го, освободи го и предупреди го, стресни го на сън в нощно видение да се опомни. Изцели Цветелина от различните смущения, кожни заболявания. Молиме Те за Радослав. Паднал е от втория етаж и с 12 операции. Молиме Те, помогни му да се възстанови и да бъде изцерен за Твоя слава и за наша радост. Милост за Снежанка, Господи, оперирана е. Лекарите не могат да установят диагноза. Молиме Те за брат Динчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир и Даниела. Милост за Красимир, Господи, промисли за работа на Красимир. Милост за Димитър в Чикаго. Сили му дай да може да Ти служи. Милост за Димитър, милост за Методи и дъщерите му в САЩ. Господи, благослови работата им да могат да се изкарват прехраната. Молиме Те за Валери в Германия и Божието дело в Германия. Молиме Те за Николай и дома му и семейството му в Чехия. За Никола. Молиме Те за Антуанета. Господи, освободи я. Подари покаяние и изцели тялото. Милост за Лео в Германия. Освободи сърцето му и цари сърцето му, Господи.
Милост за сестра Мери, немощен дух. Милост за сестра Здравка от Божурище. И цари бъбреците, жлъчката, стомаха и опорно-двигателния апарат. Помилвай я, Господи! Тя е Твоя чадо, смили се за нея. Ако нещо се отклонява, изобличи я. Милост за Пенка, оперирана от тумор в главата, Господи! Не допускай осложнение. Милост за Анелия, освободи от демоничните нападения. Милост за Юлия, за спасение на целия дом. Милост за, Йоанка, 15 годишно момиче, оперирано от тумор в главата. Смили се за това дете. Милост за Сандра, 11 годишна, оперирана също от тумор. Господи, смили се за тия деца, Исусе, ако има наследствена обремененост върху Йоанка и върху Сандра, покри всичко с Твоята кръв. Докосни се до тях и върни ги от смърт в живот. Милост за Грета, Максим, Йосиф, Делма и Хилда. Смили се за Йосиф и цари го и спаси целия му дом. Милост за Ема, Александър, Диляна, Димка, Авигея и Силав. Също от Израел молят за милост, за спасение и царение. Господи, намери Мартин и върни го в кошарата си. Ето ние сме свидетели за такъв човек, който беше хулил Бога и ти се смили над него. Смили се над Светозар и Християн. Докосни ги и върни ги в кошарата си. Молиме те за Йонка Русица и ангел за твоя дом, Господи, да не погине този дом, но смили се за тях, обърни ги и води ги в пътя на истината, за да не погинат. Молиме ти за Валерий, за работа и квартира. Молиме ти за Славка, предстои операция от рак на дебелото черво. Господи, молиме ти тая операция да бъде сполучлива и да няма никакво осложнение. Милост за Калинка и цари духа, душата и тялото, и ето тя изправя, че има един куп болести. Моля те да й дадеш пълно, чисто, съвършено покаяние и изповядване на греховете си, за да получи това, към което се стреми. Господи, моля те за Христо, сина на брат Панталей, и цари го, Господи, и възстанови здравето ми, освободи го от настинката, благослови целия им дом. И ние се радваме за Панталей, че сега може да ходи, пред цели преходи минава, болката е чезнала. Благослови целия му дом, благослови дома на брат Пламен, благослови дома на брат Панчо. Молиме те за брат Димитър, Господи, докосни го, развържи го и освободи го. Докосни се до Божи дар, Господи. Ето и той има нужда от изцерение. Докосни се до раната на крака му и цери го, Господи. Милост за брат Иван, сестра Мария и Тервел и дома им. Мир дай в този дом. Милост, Господи, за сестра Станка. Благослови нейния дом и опази дома им. Господи, молиме те за Марко, докосни го, да се опомни, да се свести. Ти го чакаш като блудния син да дойде при тебе, за да го обречеш. Милост за Стайко и за Васил, не знаеме причините, но те молиме, Васил, да го изцериш. Ако това е само повод, за да не идва на църква, Господи, изобличи го, помагай му. Както прочетахме и тук в тая книга на св. Иван Кръщатски, има псалтир,
има притчи, има Евангелие, има деяния на апостолите, където може да чете и да се насърчава. Помогни му да те търси в Словото, да те търси в молитва. Мило за брат Тодор и за сестра му. Помилвай ги, Господи, и цени сестра му. Господи, молиме те, сестра Цветанка, за Васил, за другия и син, и за снахата, и за внучето, пази ги да не се отклоняват. Отново те молиме за Ала и за това детенце Михаил. Господи, смили се, бащата не го иска това дете, и ние те молиме да го освободиш от дух на отвърляне. Господи, милост за сестра Ценка, за Боремира, укрепи здравето и силите им. Молиме те за сестра Ваня, за Мариела, за съвършено очистване и черене. Господи, смили се за брат Виктор, бъди с него и целия му дом, за съпругата, дъщерите му. Молиме те и за брат Дани, укрепи здравето и силите му. Господи, помилвай ни. Отново те молиме за Симеонка, насочи погледа и да си намери тия натурални актове, да не се паничосва. Посочи ги къде се намират, Господи, за да се намерят и да спре да се да тича насам натам. Господи, очисти дома, ако има и други предмети, които и носят проклети. Сега те молиме за България, Господи. Постави небесна стража над България. Нека Твоите ангели и архангели да бдат на България. Опази България от вътрешни междуособици. Опази България от външна инвазия. От Турция, от Русия, от Корея, от където и да е. Господи, защити страната ни от всякакво зло. Амин. Молиме те, опази България от природни, катастрофални земетресения и наводнения. Моля те, Господи. Ето от утрешния ден снеговете започват да се топят и ние те молиме, Господи, промисли да не настанат големи наводнения и много хора да бъдат завлечени къщите им и домовете им. Молиме те, води българския народ към покаяние. Молиме те, очисти България от идолите. Да, Господи. Събори идолите на България, Господи, да се обърне този народ към Тебе. Сине Давидо, смири се на целия ни народ. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, свято Тройце. Господи, помилвай ни. Молиме те, Душе Святи, говори. Говори на Твоя народ, издигай пророци, издигай мъже и жени, които да бъдат пращани и пращай ги, Господи, да възвестяват истината, за да може Твоя народ да потърси истината, макар че лъже учители, лъже пророци са го захранили и са посяли племените в душите на българите и лъжите за атеизъм и какви ли не други магиоснически окултни науки и са отклонили народа от пътя, истината и живота. Отклонили са млади и стари от Евангелието, в което има дух и живот. Опази ни да не се отклоняваме, Господи, защото Ти си предупредил, че нито една йота и нито една чертичка от Божието Слово няма да отпадне и да изчезне, но всичко ще се изпълни. Небето и земята ще изчезнат, но Твоето Слово ще остане. Да се държиме здраво за Твоето Слово, такова каквото е, а тие, които са изопачавали, които са прибавяли, които са отнемали от Твоето Слово, Господи, пази ни да не последваме техния пример. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти. Благослови нашите домове, нашите роднини в чужбина, нашите сънародници.
които са в отеснение. Бронирай границите на България срещу тая напаст, която идва тия мигранти и всичко това ти си го допуснал, Господи, защото се отклонихме от пътя на вярата. Ето, ти си предупредил, че който слуша гласът и изпълнява твоите заповеди, ще даде благото на земята. Ако обаче възстанем срещу тебе, меч ще ни поведе. Господи, да не бъде този народ да възстава срещу теб, но да се смири този народ. Помилвай ни, Господи, бъди с нас и в нас, опази домовете ни, опази душите ни, духовете ни и телата ни от всякакво зло. И сега те молиме, Господи, всички заедно ще ти се помолиме, Отче Святи, и правени с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Ако има някакви видения, откровени, да го изповядам. Това обладаното момче, може ли да ми дадеш листчето с това, дето беше? Това обладаното момче, виждам черна кола с прокта. Тя е трупта, да? Черна, е тяло черна кола. За Николай. За Цецка. Виждам едно малко момче, което много прилича на него, облечено в дънково облекло и с шерифска шапка на главата. Не знам какво ще рече. Може би трябва да се върне към детството си. Ако е бил по-послушен, не знам, прилича на него се случи при те. Години. Така. За Михаил. Значи виждам едно малко бебе, седнало, с сини дрешки облечено и се смее. И е огрято от тилна, такава силна светлина, като тази. Надявам се, че го почува. Ако изпълна това, което обеща. Така. И когато се моли да говориш, говори на този народ Божи, виждам един свещено служител на Амвона. Наоколо има хиляди хора. Огромно множество. Така даже в далечината не се вижда. Господ говори е вас, нали има кой да слуша. Това е. Друг некои, ако има нещо. Риба. Ами като се моли за работа и нещо като за работа, като се моли за работа в началото и мисля, че някой пламен ли не заедно да моли се. Но за работа ти се молиш ли? Еми ще му се даде работа. А иначе за опазване на България от бедствия на наводнения, е така наредени камъни един от друг, като дигане, мога и се описва. Наредени един от друг камъни. Защитен вал. Нема само ние да се молиме, целият народ трябва да се моли. Да застанат хора за България. Да се молиме за защита. Ние си играеме така, тогава. Ами американците, че ни
нощите ами, руснаците ще ни спасат. Я не цялата аудитория ръкопреса. Руснаците ще си имат своя си роля. Добре. И да се изправиме, да завършиме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа български, с църквата в България и църквата Христова в целия свят от сега и до века. Амин.